Здравейте, приятели, аз се казвам Далия и днес бях на шопинг. И сега днес ще ви покажа какво си купих. Ето, днес ходих до Douglas. Също така ходих и до Waikiki. И сега ще ви покажа какво си купих там. Тези ги бях приготвила, защото преди време ги бях купила на Сол де Жанейро. А днес от Douglas си купих отново Сол де Жанейро. Ето. Да. Ето. Сега ще ви кажа кои номера си взех. Значи 62, 87, 40 и 48. Аз имам 62 и 68. Ще имам само една повторка. И ми е много интересно колко са вътре мънички и как миришат. Много ми е интересно. Тъй че хайде заедно с вас да ги отварям. Така. Ето. Ехете колко са опаковани. Опа. Те са обърнати. Аз обърках страните. Ето ги. Как изглеждат. Колко са красиви. Такива летни цветове. Уникално. И те са такива мънички. По-малки са от тези, които сега има. Ще имаме само една повторка и това е 62 номер. Те, приятели, много не са тежки и може между другото през лятото да си ги сложиш в чанта, защото въобще много малко тежат и да. Хайде сега да го видим как мирише. Ето го вътре. Така. Сега да го видя как мирише. Оказа много свежо на лимони и цитруси. Много приятно. Хайде сега да пробваме и 40 номер. Ой. Така, айде на другата ръка. Така. Много приятен сладък аромат на ванилия. Да, точно ванилия. Такова сладко. Айде сега ще пробваме 48. Това е светло роза, да. Я сега ще го... Много приятно да мирише. Мирише много приятно на орхидея и глава. Ето го 48. Сега нека да пробваме 62 номер. Аз всеки ден се пръскам с него, ама нищо. Сега пак ще го пробваме. То ще спират, милиш. Един голямото и малкото. Да, може и по-голямо държа от това. А най-голямото не ми трябва. Много приятно мирише на шамфастък и солен карамел. И това между другото, мисля, че беше 90 мл, да, а това беше 30. О, това е 3 пъти по-малко. От голем. И това са всичките, приятели, мали, уникални са, много са сладки. Ще си ги ползвам много. Това е специална колекция, лимитирана специално за лятото и не се продава целогодишно. Приятели, случайно влязох в Douglas и просто като ги видях нямаше как да си ги купа. Аз съм голям фен на Сол де Жанейро, много ги харесвам. Приятели, това го бяхме купили от Waikiki. Това са тефтерчета с химикалче. Това го бях между другото купила от Orange. Много е ясно, сега ще ви покажа какво правих. Вижте. Тоест тук си променя надпис. Всеки път като го страхна. Много е яко, между другото. Пише в черен цвят. И да, приятели, хайде сега да отваряме това. Това е за мене, а това е за Анабел. Даже го нея, сега ще го покажа.
Ето това така се стигна. Те са и същи страничките. Ето е така. И да, това е нейния. Това е химикалче, което го казах. И това обаче трябва да го отворя с множество, защото ще ми е трудно. Така, почвам. Ти, Белка, дойде. Да не паднеш? Внимателно. Така, до някъде го отворих. И така, продължаваме. Още малко. Отворихме го. Сега само да ги извадим. Ето ги нещата отвътре. Ето го тефтерчето и мале какво пухаво химикалчето и химикалче, което е много пухаво. Ама забравих, вътре има и стикер. Ето ми ги и стикерите. Мале, комплектът е уникален. Дали! Е така, тук химикалче си го буташ и ти е готово. Да. Но ти не ме го и подали, защото исках това. Не. Исках зайчето. Не. Не помниш ли, че беше това моето беше? Не. Това беше моето. Точно това е какво е това? Не това. Там беше... Така, ето вътре как е. Те двете мисля, че са едни и също вътре. Имам и още покупки. Днес заедно с Анабел си купихме и обувки. Сега ще ви ги покажа. Първо на Анабел ще покажа. Ето ги и на Анабел обувчиците. Хайде сега да ви покажа. Ето. Тя много си ги искате. И ги взехме. Ето това са. Ето. Много виждате така метката. Много е красива. Много ми харесва. И ето и другата, която е същото. Много ми харесва. Така, сега ще ви покажа и моите обувки. Така. Моите, да, реших да са на Стич. Ето Стич. Ето ги. Това е аларм, или какво нещо такова. Е, това са и моите обувки. Сега ще ви ги покажа. Ето ги. Ето това е така. Ето Стич. Ето вътре пак Стич. Ето ги, много ми харесва, приятеля. И тази е същата. Те са с връзки. Те вече повечето обувки са ми с връзки. И приятели, те са бели сникърси. Много ми харесват. Това беше от нас, да се абонирате за канала с камбанката, да лайкнете клипчета. И това беше от нас. Силовки! Чао!